Сега след обръщането много е дърпо. Така се отблъсква и такова подводно прави, че излиза едно тяло почти отпред. После Ники е догонва и пак така. Гледай сега, ето оп, настига е пак. Ето сега пак е настигна, гледай. Гледай сега. Ела малко, Маринка. Това е награда за хубавото време. Под 5,20 Марина, под 5,20 получаваш Макдоналдс. Какво направи ти, бе? Такава липота го плува? Не знам и аз. Скри се. Гледай сега Никол какво става. Настига е и оная след обръщането излиза с половин тяло пред нея. После пак е настига и пак така. Всеки път е това. И сега почва да я гони. Отдели с половин тяло. Тя се е доста с тези обръщания. Гони.
се. Внимавай, бе. Много трепера, много приближих, прекалено.